И здравейте, дъншки, нашия нов епизод на Brawl Stars. В днешния епизод, как можете, взехме Бери. Let's go. Бери, брат, Бери. Сега ще направим с Бери една игра. Ако има хейст, може. О, перфектно, брат, тапа. Сега ще малко ще апгрейдна да кажа. Ще апгрейдна там колко мога. На 5 пауър. Повечето ни мога. Колкото и да искам. Нека започвам. Клип ще е кратък. Около 5-10 минути просто. Този клип го снимам как моите 11 часа вечерта почти. И сега вече играм в тази играта. Реално ми се игра. Искам ви кажа да се абонирате до канала, да пресете палеца нагоре, защото гони 200 абоната до края на този месец. Тоест до края на юли. Сега сме с дни и имаме шанс. Ние имаме шанс, а ние направо трябва да могат. Ние сме две берите, да не се го разбирам. След тая, да ви кажа. Много малки от еврата, много малки. Аз съм абонирането не беше. Правите и чък, чък, чък. Хвърлям още едно да снима. Там да снима някакви точи. По един стане. Ще ги метна там едничко да не минавате. И би трябвало да са ботове, нали? Ще тая да кажа. Ще направим тази малко интегрички бързи. Окей. Направя викането. Така си се умрях. Айде, вероятно. Няма спеса дори да спуска до лакче. Не ги убивам. Не стрик. Ако вземеш. Още някакви игрички и спираме клипчето. Окей. Пишете ми в коментарите дали имате Бери. Защото аз тя го спечелих. Не го спечелих, забрах го. Как мога видите. Просто изпълня някакъв квест. Забравих, че съм на 100 кредита, взех кредита и то случайно взех Бери, но трябваше да погледна. Аз пък ще ми погледна. Смета на Бери. Много малки тези ботове. Те не знаят какво правят. Ама много напълват. Да, си някъде кемпи. Кемпи. Айде поне ме горе метър си. То там се точи, обикновено точи. Тая работа. Където по едно. Нямам да може да преминава. Хвърляме там. Там биваше ме занесилно добре. Но ме видно, даже две. Апрено. Там точите и че. Отлично. Наши би не знаят какво правят, брат. Това перфектно ги виднах. Смятам някого. Това да не изпълни. Това няма ефекта на света, да си. Това не си има. Ето как бе глупно ще е перфектно си тая вика. Сега ги убивам. Салате. Ботове. Направо ще мина от тези да ги убивам. Умрях ли? Ай той бита много щупен. Трябва почна го цъка, ама много бавен, много бавен. Ти ни го цъкаш съм бавен. Направо хора дека не ги приключвам някакъв или бавен. Браво, чао бе. Тук си изчезвам там и как пикаш. Аз не вървят толкова бед, брат. Съм хила. Аз си включвам живота. Така. Аз на стартер трябва да го видите. Така. Пущяваме игрички. И спирам. Също искам да ви кажа, вие там, като влезете в... Взехте ли си безплатните джемове, когато влезете в търсачката Google или някой или
Някаква тачачка, пишете Store, Supercell Store и там влизате и ви дава безплатни джеми, просто аз се логните от акаунта ви и да цъкне върху Brawl Stars и печелите джемове безплатно и още неща. Къде е снимано? Не, аз не можах да лутна. Я ще ботва ли се врата, не се движим дори. Или може да като нещо се цела. Това е нормално. Така и лутвам. Лутвам. Давайте цък. Като виконя чанс, нищо какво прави. Не, даже не би много. Гаджета ще взема този, дето ви повече пъти. Точно да не такова, това не е. Цък, цък. Така са хила. Чакай да ги лутна. Ако съберат тук тримата, тук и тук е сейфа, ще е перфектно. Няма да съберат. Мисля, че ми изпря супера. Брате, какво си тия, бе? Аз ти дискам няма да направя супера. Аз ги убих. Тримата, добре, не са и тримата. Че и тримата, само че ми крадна супера, аз и два. Метаме, дой то се оправи. Като викам, че се оправи. Така мятаме. Перфектно се. Перфект. Направо. Решили. Мирай. Само едно схилане. Мирай. И кажа да ще го изгодят. Без исках спрях записка някакси. Не ви се извиня. Ако спрях го записка. Няма нищо, аз тичам това допълнение. Си знаете. Направете. И добре хора, това ще е края на днешния клип. Както му видите, взехме Бери. Направо перфектно, вече събираме за Мистер Пи. Не че го искам. Ама никой не ме пита. И те, взехме Бери. И искам да ви кажа да се абонирате за канала, да пратите парите нагоре, защото гоним 200 абоната, както разбрахте. И добре хора, тук ще включим днешния клип. И чао, чао!